Здравейте! Аз съм Веню. Аз съм Ели. А това е Веню и Ели Пранк! Сега вие ни предизвиквате, а ние изпълняваме вашите предизвикателства. Благодаря ви, че бяхте толкова гадни. Да. И сега започваме, гледайте ни. Сега избрахме за първо предизвикателство да се направим на новинари. Здравейте, аз съм Юксел Кадрения. Здравейте, аз съм Ани Сандала. Вие сте с вечерната емисия на новини. Ето какво ще видите и днес. Тарарарам. Започваме с първата новина за днес. Една антилопа избяга от зоологическия парк в Горна Оряховица. От днес официално Горна Оряховица стана столица на България. Президент е всеуважаващия се инженер Венелин Стефанов и неговата съпруга госпожа Елеонора Иванова. Извънредни новини. Сузи Иванова избяга от лудницата в Церова Кория. Обявено е бедствено положение. GMS Горна Оряховица 4433 двойка, седмица четворка и още една двойка отзад. Извънредна новина от секунди. Току-що завърши конкурса Miss Playmate между 2014 и 2015 година. Победителката се казва Атанаска Тушева от град Павликени. Много добре, много се радвам за вас. Честито на победителката. Аплодисменти са ни. Честито на всички спечелили. Новината, която разтърси България, всички училища в град Горна Оряховица изгоряха. GMS училища Горна Оряховица. Много лошо. Така е, Сандал. Да, къде? Благодарим, че бяхте с нас. Останете с прогнозата за времето и спортните новини. А веднага след това очаквайте някой нов турски сериал. Благодаря ви много. Загасете прожекторите. Второто ни предизвикателство е да се гримираме с затворени очи. Ето ме. Мисля, че аз съм готов. Уникална съм. Много сяка. Много. Оля, цапа апарата, внимай. Кой докарал съм те? Да, супер. Страхотна съм, да. Сега трябва да се обадим на пицария и да се поръчаме жабешки бутчета. Ало, добър ден. Пицария Виктория ли е? Да, на Черни връх 26. Да. Ами, имате ли жабешки бутчета? Жабешки бутчета? Да. Не. Ами, донесете ни едни, благодаря. Сега трябва да се обадим на непознат номер и да му предложим месо, кокошки, прасета и всякакви такива неща. Гадни. Ало. Слушам ви, кажете. Здравейте. От месокомбинат Лъвска змия се обаждаме. Искахме да ви предложим Да, благодаря. прасета, кокошки, месо. Да, благодаря, нямам нужда. И ние благодарим. Довиждане! В следващото видео очаквайте другите предизвикателства.